Коста, Гръм? Гръмчо! Ела кажи здрасти на Мима. Къде е Мима? Гръм. Къде е Мима? Къде? Гръме? Седни, моето момче. Седни. Седни долу, седни. Я кажи сега. Мимо, къде си? Къде е Мимо? Къде е Мимото? Няма я. Хубаво. Направи нещо, номерче. Ай, копай. Ура! Виждаш, това е. Браво. Браво. Ай, играм. О, да, ти виждаш, що седи. Седни долу, седни. Мирен. Чакай, че не мога откъсна. Мирен. Хоп. В пясъка. Седни долу пак. Седни. А легни или викаш не? Легни долу. Седни, сядай. Лягай долу. Охо, храната кобра е. Леко. Браво, Гръмчо. Ами Мимо, първа разходка. Леко превъзбудени, малко повече емоции. Къде е Мима? И ето, оглежда се, търсите. Ай, чао.